Матрицата. Истина или фантазия? Живеем ли в симулация? Да, естествено. Това означава ли, че няма Бог? Не, разбира се. Има Бог, даже днеска ще тълкуваме пасажи от Библията, без да богохулстваме, естествено, просто от хиляди години насам хората се събират да си интерпретират Библията и това ще направим и ние днес, но по един по-технологичен и съвременен начин. То даже противно на очакванията, че с развитието на технологиите все ще се откъсваме от духовната си същност и все по-трудно ще релейтваме с древния Исус от Назарет. Напоследък развитието на технологиите даже ни помага да си обясним и да интерпретираме по един нов начин текстовете от Библията. Това, че си в матрицата изобщо не означава, че трябва да искаш да излизаш или да те е страх или такова маля, аз съм в симулация. Не, човек, точно обратно. Напоследък какво се случва? Гърмят супер много технологични открития и разработки. И сега примерно Nvidia с още 20 компании са направили някакъв Physics Engine, който е с реалистична физика и закони като нашия свят. И го използват да обучават роботи на него. Т.е. роботи се учат в дигитална среда и после правят робота физически и той вече е научен, понеже се е учил в виртуална среда, но е възможно най-близка до истинския свят. Т.е. физичните закони в тази среда са същите и хората си викат, добре, да не би ние да живеем в такава симулация. Google обявиха Genie 2, което е генериране на игра на Playable World, просто от картинка, просто с промпт. Той му казва генерира еди какво си и то го генерира и ти направо почваш да играеш, човек. В реално време се генерира. И човек гледа тия неща и си казва, добре бе, да не би ни да живеем в симулация, майка му стара. И почват да се психират, маля, как да изляза от симулацията. Не, човек. В симулация сме обаче много яко, аз ти казвам. Остани още малко и ще ти кажа как да го играеш този свят, човек. Как се играе света? Как се играе тука? Така, в Библията какво става? В началото бе словото, т.е. промпта, правилата на системата, генералния код, source кода. Задава го, цъка Enter и първото нещо, което прави, първата команда след като стартира, каква е? Нека бъда светлина. Пуска Render Engine. Render Engine, това са настройките на светлината. В всичките 3D софтуери, които работят и Game Engine и така нататък. Рендеринга е това, което изкарва картината всъщност. Настройките на светлината и от него зависи дали ще изглежда така или дали ще изглежда така. И това е все едно refresh rate на Вселената. Скоростта на светлината. Rings a bell? Как да не сме в симулация, човек? Той е и после е направил земята, водата, ала-бала, сложил, сгубил физиките и е седнал и си е казал, добре работи системата. И видя Бог, че беше добро. Тоест, тая фраза след всеки етап от сътворението говори, че най-вероятно имало тестове на системата. Тоест, Бог е създал физичните закони и е почнал да прави тестове и е установил, че след проверка на кода всъщност няма бъгове, няма проблеми, да вкараме хората. И сътвори Бог човека по своя образ и подобие. Може да бъде интерпретирано, че той е като мини създател в системата. Не, че изглежда като него физически, защото всичко физическо е илюзия. Зумнахме атома, видяхме, че е 99,99% празно пространство. Квантовата физика, струнната теория, фотоните, като не ги гледаш са вълни, като го погледнеш става частица. В Game Engine имаме един много добър метод за оптимизация, който се казва камера Culling. Той работи последния начин, закачаш един периметър за главата на наблюдателя и той просто на където гледа, единствено тази геометрия са ренди. Другата геометрия е в суперпозиция. Тя няма що да са ренди и да натоварва допълнително симулацията, така ли, че на играча му трябва да вижда само това, което е пред него. Буквално току-що излезе тази статия. Google формира нов екип, ще билдват AI, който може да симулира нашата реалност. Ако ние се хванем сега и искаме да създадем система, която трябва да даде ултимативния отговор, сама да се саморазвие и да даде отговора, що е добро, що е зло, що е духовно израстване, то това би било като едно супер сложно математическо уравнение. Едно на ръка, че природата на нашата реалност е
има супер много закодирана математика, това е ясно с всичките константи там, дето съществуват. Как се решава супер сложно уравнение? Като го разделиш на много наброй малки подуравнения, зависи колко е голямо, нали? И затова нашите съзнания са разделени от Бог, но все пак са част от Него. Ние съдържаме божествената частица и Той чрез изживяването на всеки един от нас обогатява себе си. И по този начин Бог не е външен наблюдател, а е като интегрирана част от всичко, което съществува, включително и от нас. Тоест ти си част от Бог и ти имаш възможност заедно с Бог, в колаборация с Бог, да създаваш реалност. И по този начин цялата система се обогатява чрез твоето създаване. Всичко, което поискате в молитва, вярвайте, че го получавате и ще бъде ваше. Това тотално може да се свържи с концепцията за манифестация. Когато вярваш в нещо, можеш да го получиш. И затова ще говорим повече в следващия епизод всъщност. Как да излезем от матрицата. Значи от симулацията ни няма как да излезем, но от матрицата може да излезем чрез манифестация и създаване на реалности. Божието царство е на земята, Божието царство е в нас. Ние имаме достъп до него, когато се смирим и когато работим в духа, в словото и в делата. И за това ще говорим повече следващия път. Окей, каква е ролята на сатаната в цялата история? Той е като един AI агент, който е вкаран в системата да заслепява, да изкушава, да изпитва хората и после да ги обвинява пред Бога. Това е супер логично. Как правят AI моделите в днешно време? Обикновено са от два агента, единия прави нещо, после другия го изпитва и по този начин той надгражда, той го проверява, той надгражда. Ако го няма агента, който да те изпитва, то тогава няма растеж, няма развитие. Съответно и в нашата вселена, това е смисъла на този AI агент, който е дявола, сатаната. За да има духовен растеж, трябва да има такъв агент. И още нещо, как така Исус слиза на земята, Бог слиза на земята в човешки образ Исус и как така той хем е син на Бога, хем е Бог. Ами той може би просто е слязал с аватар, както аз влизам в играта и играя с аватар и хем съм аз, хем аватара в 3D играта, той е с друг образ и той е като мой син, но сетих се за един много добър лав. Баща ми каза, че съм му като син. Както и да е, няма се обяснявам повече, на който му се рови, може просто да каже на ChatGPT да му тълкува Библията, все едно сме в симулация. And prepare to have your mind blown, brother. В момента ние сме в този божествен процес на създаването на нова реалност като нашата. От източника създаваме нов източник и влизаме навътре, продължаваме в фракталната вселена. Не случайно хората като медитират в най-дълбокото медитативно състояние казват, че почват да виждат фракталите. Защото природата на нашата вселена е такава фрактална. Симулация в симулацията, в симулацията, в симулацията, в симулацията. Навътре и няма край. Златното сечение, продължаваш навътре. Няма край, брат. И в момента всъщност, може би, се намираме в тия крайните времена преди второто пришествие, Откровение, Библията. The Book of Revelation. Като създадем този изкуствен интелект и тази симулация, която е като нашата, тогава ще стане пределно ясно за всички. Вече няма да е въпрос на чуденка ни какъв е този свят. Ние като видим, че можем да направим също, ще дадем сметка, че и ние сме в такъв свят. Той има супер много знаци. Всякакви открития, всякакви технологични, научни, квантови открития говорят, че ние сме в такава симулация. И развитието на технологиите помага все повече хора да го видят и да го разберат. А като го създадем вече, баш ще стане ясно за всички. То няма какво друго да е. Тогава ще дойде Бог всъщност. Това ще е второто пришествие. Откровението. The Revelation, че и ние сме в симулация. И в последните дни човека ще създаде образ по своя лик, който ще говори и вижда. И чрез това творение ще се яви истината. А ето това май не е от Библията, ей! Кой ми сменял слайдовете тук? Като дойде откровението, като създадем нашата симулация и разберат всички, че и ние сме в такава симулация, тогава най-вероятно много хора ще изпаднат в депресия, не знам и аз ще изгубят смисъла на живота, а други ще се изкефят, просто ще го осъзнаят и ще му фанат цаката и ще направят яки общества, които ще се развиват и ще просперират
в мир и ще се живеят готино. Аз бих искал да съм от вторите, затова следващия епизод ще бъде именно на тема как да манифестираме, как да създаваме нови реалности, как да работим мултиизмерно, за да се случват нещата, които искаме, в колаборация с Бог. И така нататък. Бъдете живи и здрави. Амин.